гръмотевиците, вате. Мирамо, ако клипът ви харесва, растете лайк, оставете коментар и не забравяйте да се абонирате за канала. Ако искате да гледате още много други клипове, оставете вашите предложения за карти, за неща, какво да правя, какво да пробваме в Assetto Corsa. Така че, напред и нагоре. Бъдете живи и здрави, ще се видим скоро. Чао, чао!